Книгата Как не купих тази картина ни повежда на едно невероятно пътешествие в света на изкуствата през галерийния живот на София от края на 20 век и началото на 21. Авторът Севдалин Генов в продължение на близо 20 години е записвал в бележници и дневници това, което е чул, видял и преживял в галерия Натали. А текстовете тук са като скици картини правени от натура, които пресъздават атмосферата и хората зад изложбите. Чрез разговори с художници, наблюдения, писма и стихове, книгата ни запознава с десетки български художници и ценители на изкуството. Всичко това се допълва с анекдоти и истории от живота на световно известни художници и свързани с тяхната творческа дейност. Как не купих тази картина е не само за ценители на изобразителното изкуство, но и за всички, които обичат увлекателни истории и пътешествия в света на красотата и креативността.